Защо Федерацията на потребителите поиска оставката на министъра на икономиката? Ще разберем от Емил Георгиев. Добър вечер и добре дошли. С отворено писмо поискахте оставката, господин Георгиев. Здравейте. Госпожо Ангелова, най-напред искам да ви благодаря за поканата. За мен е чест да участвам в вашето предаване. А освен това и добра вечер и на вас и на тези, които в момента ни гледат. Да, и хубав празник е днес. И хубав празник и честит празник на всички, които носят името Мария. Само че ситуацията в страната не е никака розова. Не, със съжаление. И виждаме ни политически боричкания. Малко на това приличат споровете. Прощете, ако бъркам. Сигурно ще минем и през политическия боричкания, но на вашия конкретен въпрос е защо аз като председател на първата автентична потребителска организация, която 30 години смея да твърдя, че служи достойно на всички потребители, независимо от религия, от етнос, партийни ангажименти. И това, което сътвори министър на икономиката и изкуството и индустрията, ни даде малко в повече. Знае се по дефиниция, че основната задача на всяко служебно правителство е да осигури условия за провеждането на честни избори, парламентарни избори, в това число и тези, които ние сме се устремили на 2 октомври. И при всички положения да се въздържа от всякакви действия и изявления, които могат да се тълкуват като политическа намеса. Това, всичко това не стои в основата на скандала между господин президента и госпожа Нинова. Знаете ли... Защото преди малко ви казах в политически боричкания. Условно на предизборна кампания на мен не ми се ще да характеризирам действията на президента. В крайна краща той е президент и как се казва за него или хубаво или нищо. В случая тази битка между президента и лидера на БСП и на коалицията е битка, която много хора не могат да се обяснят. А вие обяснявате ли си я? Моля? А вие обяснявате ли си я? Кога, как? Аз ви обяснявам едно. Както казват хората, както казват българските предания, никога човек не трябва да хапе ръката, която му е дал хляб. Това ли прави президента? Ами да, защото президента беше изкаран от, така да се каже, от военните служби и той беше направен президент на първия си мандат изключително с съдействието на госпожа Нинова. Аз съм участвал в кампанията и знам за какво става въпрос. Знам какви битки се водиха за този, който да бъде кандидат на левицата в края на краищата и оттам нататък започна една странна метаморфоза, която аз лично не мога да си обясня, защото това не е добре, особено на сегашния хал, така да се каже, на нацията, в която сме изпаднали. Ще се отразили на левия избирател цялата тази битка? Мисля, че левия избирател малко или повече беше подведен при втория избор на президента. Тогава, знаете, случиха се две в едно. Тогава имаше така опити за, как да кажа, за вербална атака върху левия електорат. Вероятно си спомните тия саги от август миналата година, когато представители на Има такъв народ държаха на всяка цена екогласно да им даде мандата. Аз и моите колеги отказахме, защото в крайна краща има нещо, което се нарича чест и достоинство. Но знам по какъв начин се опитаха да разбият електората отляво. Сега ще видим какво стане, но ми се струва, че леви електорат беше достатъчно мъдър и озрял. И при всички положения няма да се подава повече. Въпреки, че и сега мислите, се правят. Мислите, че е консолидиран ли левия електорат? По-консолидиран, отколкото на предишните избори. Казвам това, защото лично аз се срещам с много хора. По една и друга причина, аз съм доста известен и в София. Срещам се с хора, които въобще не познавам. И те казват, до кога така? Защо така направихте? Защо ни хвърлихте в ада на тежката икономическа ситуация? Опитваме се да обясняваме колкото можем, разбира се. Но тъй като говорим за служебно правителство и ролята на президента и отиваме в политическия сектор, лично аз не мога да си обясня как един президент няма да може да повлияе на отделните политически партии да изсебере и да ни се каже. Вижте, хора, в момента България трябва да се преведе през една тежка ситуация на зимата. Пролетта, живот и здраве,
да се направи едно програмно правителство, както ние предлагахме от БСП за България и между другото и колегите от Промяната продължава и Демократична България, настоявахме на всяка цена да не се разпусне парламента, да се състави едно програмно правителство, да изкараме до март месец, след това и избори, да кажем, началото на юни месец. За съжаление, аз през тези 8 месеца като народен представител бях свидетел на какви ли не провокации, само и само да се свали правителството и да се разпусне Народното събрание. И тъй като много хора по някакъв начин заобикалят темата, аз ще ви кажа директно. Какво? Този напън да бъде свалено правителството е свързано с перспективата ръководител на КОМПИ да бъде бившият министър на МВР Бойко Рашков. Перспективата за този избор хвърли ГЕРБ в ужас. Защото те си даваха сметка, че ще се разкрият огромни корупционни схеми, ще се разбере къде отидоха парите за магистралите, ремонта на езовирите и какви ли не още такива корупционни схеми. За 7 месеца не разбрахме обаче за парите от магистралите и тези чували какво се случи финално. Разбрахме, че сега пък може да бъде на листите на продължаване. Извинявайте, на главния прокурор, защото сигналите са подадени от госпожа Нинова като бивш министър на икономиката и индустрията. Министър на вътрешните работи господин Райков Рашков също подаде сигнали. Крайна краща всичко потъна в дебрите на безотговорността на прокуратурата и на главния прокурор. Ние започнахме с вас с драмите между КЗП и между министъра на икономиката. Не знам защо, но сегашният министър на икономиката и индустрията реши, че по някакъв начин явно егото му е засегнато покрай тази история с неговото уволнение. И започна тази политическа разправа, защото за мен е политическа разправа на секундата, след като служебното правителство влезе в функциите си, беше освободен на заместник министра на икономиката, господин Маргаритов. Аз го познавам отдавна, поне от 6-7 години. Той беше популярен година, един, като председател, един перфектен експерт във всяка област. Обаче пък остави господин Данчев, който е от БСП. Явно господин Данчев е решил да промени посоката на своите убеждения. Това ли казвате? Това е ново? Нямам друго обяснение, че господин Данчев заедно с госпожа Нинова трябваше да си стегнат, така да се каже, багажи да излязат от министерството. Но това, което се случи, е удар не толкова върху господин Маргаритов, който смея да твърда, че от всички председатели на Комисията за защита на потребителите, това е човека, който дигна летвата. Не знам дали се знае, но сега във вашето предаване се разбере, че виновниците да има Комисия за защита на потребителите и Агенция за безопасност на храните е Федерация на потребителите в България. Нашият председател, покойният професор Йовчо Топалов, светла му памет, направи всичко възможно да се докаже, че държавата има от независим орган, който да защитава потребителите. Добре, защо определяте действията на служебният министър на икономиката като реваншистки? Защото видяхме какво отговорих от ведомството. Аз не знам дали са точно реваншистки, но са чисто политически действия, защото, пак казвам, не може на секундата да се посегне на един заместник министър на икономиката, който даде всичко от себе си, примерно да се подготви закона за защита на потребителите, актуализацията. Прословутия закон за колекторските фирми. Знаете там какъв хаос е, каква гавра е с потребителите. И нищо не направи Народното събрание за това. 47. Не мога да кажа, че нищо не е направил. Народното събрание приема първо четене закона. Срещна отчаяна съпротива. И вие, който ме познавате, знаете много добре, че не се намери лоша човека, който да ме поставя на колене и казвам нещата такива, каквито са. Най-големите противници за това да не се приеме този прослово закон за колекторските фирми бяха от Има такъв народ. Тук ставаше въпрос за много милиарди, господин Георгиев. Става въпрос за около 4-5 милиарда, които се въртат в тази сфера. Близо 5, значи, да. Доказано е, че има 50 колекторски фирми, от които само 17 са регистрирани по реда на надзора в банката. Останалите са фантоми. Само че тези фантоми действат на принципа на морката и тоягата. Ще ви дам един пример, ако ми позволите, съвсем кратък. Да, защото сме към финала нашия разговор. Потребител тегли
заем за 2000 да купува нещо. След две години, тъй като не може да се изплати напълно заема, дават го на колекторска фирма. За две години този заем, знаете ли колко нарасва? 13 000 лева. И когато се намесихме ние, тогава вече нещата се потушиха. Така че от действията на министра... Но държавата по темата позволи на тези фирми да действат именно по този начин. То това не е без чадър. Държавата... Години наред. Нищо не е направила и самият подход на един министър на икономиката, независимо дали сегашния или някой друг след него, посегна по то много тежък начин, че държавата не хае за правата на българските потребители. И точно за това аз в качество на председател бях възмутен от действията на министъра, просто само с убеждението, че извършва политическа поръчка. Освен защо? Това, не идва ли всеки министър със своя екип? Това е било винаги, когато се сменя властта. Госпожа Ангелова, тук става въпрос за едно служебно правителство. Не става въпрос за редовно правителство, което трябва да се изгради политика на управление. Освен това, да не забравим, че Комисия за защита на потребителите е независим контролен орган. Да, тази комисия е наистина към министъра на икономиката, но само като финансиране, бидайки като второстепенен разпоредител на бюджета. Оттам нататък преценка за действията на служителите на комисията може да даде само българския съд. Господин Георгиев, прекъсвам ви, на финала сме на нашия разговор, но е важно. Нали, казах от министерството, че шестима души са уволнени, то в последните два дни, когато госпожа Нинова е на този пост. Това не е вярно. Значи, всъщност да, уволни са по времето, когато госпожа Нинова. Но аз познавам поне трима от тях и трябва да ви кажа съвсем отговорно, че заслужено са освободени от поста си. Значи, тази комисия... И новите са били назначени без конкурс, така ли? Не мога да кажа дали са назначени без това конкурс, казват, но от при всички положения, както директорката в Пловдив има достатъчно нарушение, за което тя трябваше да бъде освободена, включително с болнични листове. А главният секретар на тази комисия, ако е смятал, че ще надживее и орлите, бидейки на работа там, при положение, че няма необходимата компетенция, също е несериозно. Така че... Уволнение нямаше ли как да се случи по-рано, защо в последния ден? Нали? Това е въпросът. В никакъв случай не е последния ден. Явно се е търсила някаква процедура и никой не може да обвини сегашното ръководство, че има някакви репресивни действия. Факт е обаче, че тази комисия, точно когато започна да се изправя с новото с ръководство, започнаха ударите върху нея. Аз с часове мога да ви разказвам за проблема с райския газ. Ние нямаме време в последния ден на парламента взехме решение, оттам нататък само комисия защита на потребителите си позволиха да почне да правят проверки по-съвместни. Защото райския газ е забранен в заведенията, не само за малолетните. Така че така стоят нещата. А вие знаете ли, че го продават свободно и сега продават свободно райски газ? Знаете ли, че във всяко заведение на морето, не само в този флакон, който върви между 5 и 10 лева, те печелят по 3 лева. Продава се стотици. В колекторски фирми се намериха кашони с райски флакончета. И въпреки това, когато комисията си позволи да започне проверката, те казаха, защо го правите? Защо се прави проверка на цените? Били искали допълнителна информация, това сега си спомням от министерството, казаха. Не искали да се прекратят тези проверки, но сме на финала на нашия разговор. Не мога да ви кажа, защото аз не съм в комисията, разсъждавам по това, което излиза в публичното пространство, но ще ми позволите все пак тепко вървим към избори. Ние се готвим много сериозно от коалиция БСП за България. Очертава се тежка кампания, очертава се, би казал, фронтален сблъсък с ГЕРБ. Те са основните ни опоненти. Ще се стремим, подчертавам, към толерантна кампания, но в финала на нашия разговор трябва да ви кажа, че ние няма да позволим разни парговци, копринковци, копейковци и тем подобни да крадат повече. Нали, не по този начин, не бива така към колегите и това са леви хора. Нали? Не, аз не съм казал поименно никого, казвам разни. Аха. Както виждате, не съм упоменал поименно. Ако някой се припознава... Ами, вие ги упоменахте, ние разбрахме за кои говорите. Но ще се стремиме към достойни избори. Няма нищо против другите, но основният ни опонент ще бъде ГЕРБ и битката с тях ще бъде тежка. Вече сме готови с листите. И вие ще бъдете след госпожа Нинова. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Емил Георгиев пред Денят Онер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас.